Здравейте! Отново назрява скандал с администрацията в НФСГ. Ще изпратя това видео и към колегите. Уважаеми колеги, търсете си правата, както аз ще си ги търся. Защото знаете какви са проблемите в програмата след 5 февруари, т.е. след началото на втория срок. И тъй като администрацията не можа да си нанесе в школа на време отработените ни часове, сега чувам слух, че нямало да ни се платят. Аз няма да приема това нещо, в никакъв случай. И знаете, аз съм капиталист и работя толкова, колкото ми плащат. За лудо стоя, за лудо не работя. Така, и това, което назрява като проблем е следния. Другото нещо аз ще искам и ще напиша и на счетоводителката, искам за месец февруари, ден по ден, час по час, да си видя колко са ми отработените часове и дни, за да е ясно всичко, защото от това, което чувам, ще има сериозен проблем. Така, започваме от трети. Трети беше миналия срок, ето ми 4 часа, които съм взел. Отиваме на четвърти. 2 часа В и Д, нали? Отбележете В и Д. Пети е бил почивен ден, нали? Пети е медосрочна ваканция. Така, шести. Пети е почивен, казахме. Шести. Не нанесен. Липсва. Даде, ама аз на шести съм бил. Шести е четвъртък. Да. Съм имал 5, 7, 8, 9 часа. Така ли излизат? Извиняйте. Не, 7 часа. Извинявам се. 7 часа съм отработил. Горе в телекомуникациите съм ходил. Искам тези дни ми се платят. След това, в петък, отново съм имал горе в телекомуникациите в Студентски град. Съм ходил за 5 часа и след това съм имал отново ВИД, а отново съм имал ВИД, както имах и в вторник, защото господицата, която направи програмата, е некадърна и не ги измислила нещата, ма това си е нейн проблем. Искам седми, пише Б клас. Б клас изобщо не е имало на седми, ама изобщо го няма по програма, защото го няма, както виждате, да вземе да си го оправи. Това ми е дала, нищо, че тук даже не е променила датата и срока, но това е програмата за втори срок. Първата, която ми е изпратила, ето я къде е. От Teachers на 5 февруари. В 4:11 след обяд. Ето я. Тази. Така, това, че тя... Учителя, ето я. Това, че тя не си объркала нещата, си е нейн проблем и не ме интересува. Това, че не са ги нанесли в школа на време, също не ме интересува. Не е мой проблем. Така. Продължаваме натам. Защото този ден стана скандал и се карах и на замдиректор. Защото... липсата на толкова дълго време на школа и това, че господин Николов вчера ги е нанесъл някои неща и не може да нанесе другите с задна дата, също е проблем. Но не може толкова дълго да искате качествено образование, без да има нанесена програма и групи. И след това с задна дата той сега ги е нанесъл вчера. Чакай да видим, те изобщо май не са така. 12 е. Това е за коя дата? За 10. Понеже има и друго разписание. Тук вече е вярно. 12 е, 8 Д, 8 А. Това е последното разписание от 9 февруари, което е било за 10. Тук вече са вярни нещата. Така, нанесени. Вчера ги е нанесъл той. Така, 11. 12 Ж. Така. Този 12 Ж, аз не си изпълням, чакай да видя. На 12 не ходих тогава, защото ме изненадаха, а отидох само в Ломоносов, тук колегата Бозвелия го взе. Бозвелия го взе този час, така че на нея да го пишат. След това отидох ето тук и да видим дали са верни. Защото ми омръзна от глупостите им. Просто ми е писнало. Така, Ж, 3 З-та, още 2 З. Тук е вярно. Така, отиваме на следващата дата. 12. 5 З-та, 6 З-та, 7 З-та. 3, 2, 5 и 2, 7.
3, 4, 5, 6, 7 и 2.11 Ж в Ломоносов, другите горе. Тук е вярно. Така, 13 вчера. Аз имам снимки, съм им качвал на децата, че не мога да нанеса нито оценки, нито отсъствие, нито нищо. 13, какво за 13? 13 февруари. Да, 2 часа ВИД. ВИГ, да, вярно. 14 ЖИБ, тук е вярно. И явно вече програмата, откакто господин Николов я е хванал, сега тези съм ги нанесъл, защото на 8 клас някой беше нанесъл. Но не беше нанесъл големите през тази седмица. От 10 до 14 големите ги нямаше. И затова няма отсъствия, няма нищо. Имам някакви записки в Notes. Каквото имам днес ще нанеса. Но така или иначе тази седмица беше почти пропусната, защото като не можеш да напишеш на учениците отсъствия, те знаят, че няма смисъл да идват. Ти не можеш да им напишеш. Ако си ги пазиш на листче, ако не ги пазиш, аз листчета губя, в Notes имам една-две записки и толкова. Така. Аз ще държа всеки час, който отработен от мен и от колегите ми да бъде платен, защото ще дойда и не знам какво ще се случи там. И ще искам подробен доклад за февруари, да видя ден по ден, час по час какво ми е платено. Толкова от мен.